нагоре, нагоре! Нагоре! Айде, айде! Не знаеш, да, не знаеш. Все едно си се съкачвал, не знаеш ли? Давай, му! Му! Къде е бачката? Кой каш? Му! Юницата влезне! Не знаеш! Давай! Джим Бим, черен етикет! Давай! Джак Даниелс, бял етикет! Айде, Джанджо! Му! Му! Я ги пърните! Кода си? Пърни ги те кода! Чакай, пърните! Ка! Абе, Джанджо! Дай, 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 дай! Дай си останал! Дай си останал, Джанджо! Нагоре, нагоре! Дай, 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 дай! Джанджо! Дай, Джанджо! Оп, оп, оп! Дай! Дай! Това е дурото ме, ба! А? Там си, Джанджо, там си! Айде, крата, айде! Пачка! Шматка! Дай, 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 дай! Крата, шматка! Крата, му! Да, бе, заобиколих, да, заобиколих. Заобиколих, бе, човек, заобиколих. Те видяха, че са първи. Хайде, Шматко, де заобиколих? Я заобиколи, бе, Шматко. Я, му. Да заобиколя! Му, няма да заобикаляш. Няма да заобикаляш. Тук ще те има майката гнусна. Умръсно! Хайде, бе, путко шляпала Карачов. Хайде, бе. Всички от тук се качи, само ти Шматката не можеш, бе. Уху! Антифриз! Дай! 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 Давай, Джонни! Давай, Джонни! Давай! Айде, Джанджо! Изненадах се тука, бе. Давай, Джанджо! Никой откъде е излезъл, като няма никакви следи. Тука! Ама то трябва от тука. Еми да, и аз паднах. Давай. Айде оттам. То трябва от тука. Къде са следи? Тя излезеш. Излиташ! Оп!